Добре дошли в Международен младежки център Стара Загора. Нашият център има за цел да популяризира международното сътрудничество в рамките на младежкия сектор чрез различни видове приятни и полезни дейности. Центърът организира международни събития, междукултурни обмени, тренинги, конференции, обучения, семинари и занимания за свободното време. Всички дейности с неформален образователен характер не се заплащат и са насочени към младежи на възраст между 15 и 29 години. Към центъра се организират клубове по хип-хоп танци, медии, изучаване на английски език, спорт и креативно свободно време.